Трябва да си запазим енергетиката, защото утре от износител ще станем вносител на ток, което е пагубно. Трябва да си построим АЕЦ Белене и трябва да изнасяме и да търгуваме с нашия ресурс. Защо да не продаваме ток на други държави? Какво за АЕЦ Белене? За оборудването за АЕЦ Белене не се ли върви в момента в преговори за Украйна? Как ще си продадем оборудването за АЕЦ Белене? Но нали има преговори? Напротив, то може да има всякакви преговори. Знаете ли, че Възраждане бяха единствената организация, която отиде и спря украински и американския кортеж, които бяха отишли да гледат. Това беше още тук преди няколко месеца. Да, спомняме си. Да, как ще си продадем оборудването? То си е наше. Как ще го дадем половината на Украйна или една част или каквото и да е било? То си е наше. Ние сме си го платили и трябва да си го използваме. Да намерим начин как да бъде използвано. То си е наше. Това са милиарди, които трябва да се загубят. Категорично за запазване на Белене и за построяването му, за да може да подсигурим националния си интерес и суверенитет. И ето ви пари, къде ще влезат в икономиката.